Една бира ще пият, на две чаши. Той с една само, с няма се ползва. Едната сламка. Представяш ли си с сламка? Май как ще направи? Една сламка. Като не ми погледнете, че Било, снимам в момента. Да, ще хубави. И нас ли снимаш? Не, вас пропускам. Не, сте хубави. Само аз съм хубав. Вие сте ми в контражура тук. Беше грубо от моя страна. Чакаш наказание. Че ми ще спи. Ще избираш ли? Сам предлагам варианти. О, много. Слави това растение като моето. Луга му е като каралеш. Той има бутител, нали си има основа. Това има да му е това съсмината това нещо. А той не е остър. Разорш. За мене. Ще найдеш това само. Изглежда... Да видим. Си? Ай, сламка му се... А, тя става красна.